Защо избрахте да учите италиански? Защото мама е учила този език преди ходила в Италия. И тя ми каза, че този език харесва и затова искаш да ми запише. Али ти? Аз не знам. Ами харесва ли ти? Със сигурност да. Кажи как е благодаря на италиански? Грация. Как се чувстваш днес? Come ti senti oggi? Фелича. Felice, bravo. Come ti senti oggi? Как се чувстваш днес? Felice. Защо избра италиански? Харесва ли? Sì? Sì, mi piace. Sì, mi piace. Това време ще си слушаме италианска музика. È stato un anno fantastico, è stato Agosto, settembre, ottobre, novembre, dicembre. Cominciamo. Ciao bambini. Ciao maestra! Ok, adesso daremo un benvenuti anche ai vostri genitori perché loro sono qui per vedere quanto abbiamo imparato questo anno. Benvenuti! И така, сега да започваме. Cominciamo con nostre regole nel classe. Alzate tutti. 1, 2, 3. Salutare, sorridere, ascoltare, rispettare, ringraziare e condividere. Bravissimi siate. Сега, обаче, да обясним на родителите cosa vuol dire salutare. Salutare, dai. Поздравяваме. Окей, sorridere, Раси? Точно така. Ascoltare, Али? Слушаме. Точно така. Condividere, Алекс? Condividere. Обичаме се. Обичаме се, споделяме. Да. И последното, кое остана? Rispettare, какво беше? Иван? Rispettare да се облече. Rispettare беше уважаваме се. Добре, това са правилата в нашата класна стая. Vi aspettano tante sorprese, soprattutto a fine lezione. Казах ви, че този урок е много специален, не само заради това, че вашите родители са тук, но и за това, че ви очакват много изненади, но преди всичко в края на урока. Ecco perché vi prego di state molto attenti, което означава, че ви моля да бъдете много внимателни. Cominciamo con prima sorpresa adesso. Prima sorpresa, vi farò ascoltare un video e voi mi dite se conoscete questa signora. Buongiorno ragazzi, spero che ricordate la mia visita nella vostra classe in Bulgaria, quando sono venuta in Bulgaria a febbraio. Io mi ricordo con gran piacere quanto eravate bravi e quante cose sapevate in italiano. Сега, само да преведа. Здравейте, деца! Помня, когато дойдох през месец февруари при вас, вие помните ли ме? Вие бяхте много добри. Andiamo avanti allora. Adesso facciamo un gioco. Ognuno di voi sceglie una carta e risponde a domanda che è insegnata sulla carta. Cominciamo con Красия.
Come ti chiami? Mi chiamo Crasi. Ok. Brava, Краси. Quando è tuo compleanno? Quando? Кога е твоят рожден ден? Как е 30? 30? 30 ноември. Брависима. Али? Ай фрателло о сорелла. Имаш ли брат или сестра? Сестра. О сорелла. Росарела. Окей. Come si chiama tuo papà? Как се казва твоя баща? Симеон. Окей. Така, и сега другия диалог е на Иван и Дари. Ciao Ivan. Ciao Dar. Quanti anni hai? Ho 7 anni. E tu? Ho 8 anni. Come stai? Sto bene. E tu? Anche io. Sto bene. Grazie. Така. Кой? Чао. Ciao Ivan. Ciao. Че види. Ci vediamo. Браво. Сега така. И сега danza molto preferita di noi con una canzone molto preferita. Pedro. Може и родителите да участват. Айде, бамбини. Скъпи ученици, с приближаването на края на учебната година искам да ви поздравя с невероятния напредък в изучаването на италиански език. Аз съм изключително горда с вашите постижения. Всеки от вас е направил голяма крачка напред и това е резултат на вашето желание за учене. Продължавайте да развивате своите умения и да се наслаждавате на красотата на италиански език и култура. Не спирайте да бъдете любопитни и смели в опитите си да общувате на италиански. Светът е пълен с нови приятели и истории, които ви очакват. Сега, когато лятната ваканция е на прага, ви пожелавам да се забавлявате, да играете, но също така и да не забравяте да упражнявате италиански език чрез музика, чрез книги, филми или разговори с приятели. Всяка малка стъпка е важна. С нетърпение очаквам да се видим отново след ваканцията, пораснали и готови за нови предизвикателства и успехи. Пожелавам ви незабравима ваканция, изпълнена с радост и приключения. С най-добри пожелания, вашата учителка по италиански език. Има няколко буквички скрити в класната стая. Вие трябва да ги намерите и да направите думичка. Така, обаче, айде сега вижте кои са буквичките и да видим дали ще можем да направим думичка от нея. Аз вече. Аз си една.
Б. А Краси, ти коя буквичка намери? И. Алекс? Ти, Иване? Ти? Така, ами, айде. Да я наредим. Коя е думичка? Итали. Което означава? Добре. Браво. Guardate che tutte e due bandiere assomigliano molto. Много си приличат, нали така? Да. Това бандиера означава знаме. Те много си приличат. По какво си приличат? Какво дай? Цветовете просто бялото трябва да се... В италианското знаме просто бялото трябва да се премести на място. Assomigliano con colori. Colori sono uguali. La differenza è che sono disposti con un altro modo. Значи, казваме, че знамената са еднакви, защото цветовете са им еднакви. Разликата е в това, че са разположени по различен начин. На българското знаме е хоризонтално, а на италианското знаме са разположени вертикално. Se sei felice tu non sai batti le mani. Se sei felice tu non sai batti le mani. Se sei felice tu non sai dimostrarmi non potrai. Se sei felice tu non sai batti le mani. Se sei felice tu non sai batti bien. Adesso, come diciamo in italiano teniska? Come diciamo? Così? Малет. Bravo. Come diciamo pullover? Alex? Малон. Come diciamo pantalone? Poli? Панталон. Pantaloni. Come diciamo обувки? Краси? Скарфа. Bravo. Краси? Пенарели. Pennarelli. Ok. Com'è questo? Ali? Фацулети баняци. Fazzoletti bagnati. Questo? Poli? Фацулети. Ok. Учебник как е? Учебник? Алекс? Libro. Добре. Химикал как беше? Химикал? Софи? Пенна. Пен. Viva, viva la scuola, non è tempo, tempo vola, sempre neri, domani va, quando se ne va. Alia? Grazie. Vikra? Poli? A lingua. Виж, обърни се напред да се виждаш. Така. Така може и с гръб. Да. Е по-добре. Добре.